С повече позитивизъм, самочувствие и когато си уверен, че нещо ще стане, искам да ти кажа, че с нещо, независимо от човек с какво се занимава, когато неговата нагласа е позитивна за нещата, неговата нагласа е, че ще се случат, че той ще подари на някого усмивка или че той ще подари на някого, ако ще тъга или скандал, ма то си става, то е естествено. Ти няма как да станеш днеска от работа, от леглото и да отидеш на работа с някакви, ами ти като отидеш с лоши чувства, с негативизъм, с то сме и крифони, ама той нещата и почнаш, както вчера Марта Вачкова каза, то направо оплаквачи. То от всякъде се оплакват, ама той трябвало да ставам рано, ама не знам си какво да правя, не знам защо. Еми, трябва с желание, като отидеш и нещата просто вървят леко и ще се случат. Той ти го гарантирам просто, значи няма нещо, което човек да не манифестира, да проектира или как да го кажа на твой език. Да си го пожелае, да го извика като картина в своето съзнание, в мозъка си. Няма как да не стане това нещо. Ти веднъж вече като си го проектирал ти пътя. Ти като вървиш по улицата, нали, долу-горе гледаш къде стъпваш. То е същото. Може ли да вървиш така, един път да минеш през улицата, друг път през поляната, трети път да се хвърлиш под една кола? Нали мислиш да вървиш, да не те блъсне нещо, да вървиш по тротуара, да не паднеш в някой дупка? Нали гледаш? И така формираш ти целия си ден. Трябва да е проектиран. Днеска така ще правя. Днеска няма да се карам с моята съученичка. Нищо, че е по-хубава. Да е по-хубава. Няма да е такова или пък моята колежка била облякла пък много скъпи бутуши си купила направо и те умират другите сега и почват да я обиждат. То цяло му ден отива в едни бутуши и в едни скандали, в едни гадни, негативни мисли, които направо те разболяват. Че ще разболее и семейството си, че и своите приятели, и там ще ги пренесе и става на верига. Това за мен няма нужда. И той съм го казал и на твоята учителка. Пак тя дали и приела, защото те хората понякога, нали, не разбират тези работи, които им ги говоря, ама те са толкова прости и ясни, че ако ние сами не си създаваме напрежение в ежедневието и всеки си върши своята работа с удоволствие, с приятно чувство, няма да има такива и разправи между колеги, няма да има скандали, няма да има, ако ще изневери. И какво ли не още може да се случи в един екип или в една работа, в едно ежедневие. Няма да има и насилие. Да, звучи много идеалистично, много хубаво, чисто, ама за да е такова, трябва всички те да го виждаме. Иначе, ако е само аз те да си говоря, няма как да стане, нали разбираш.